Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде запаковане на абонаментна кутия и се вълнувам изключително много, защото отдавна не е имало подобно видео в моят канал. И тук искам да споделя, че причината да споря си и поръчвам абонаментни кутии като цяло се държи на факта, че последните години постоянно сменям държавата на живеене. И смятам, че ако ви показвам абонаментна кутия, това трябва да е кутия, която вие може да си закупите, т.е. да е достъпна за българската ми аудитория. И сега е време да споделя естествено тази, на която се спрях. Това е Pick & Dazzle. Предполагам, сте попадали на видеа, свързани с тях. Особено любимата ми Антоанет Попова доста често публикува какво е съдържанието и е тествала всички вариации като цяло на услугата Pick & Dazzle. Сега ще ви разкажа малко за нея. Това, което мен ме грабна е, че профилът, който попълних там, защото повечето кутии обикновено работят на този принцип. Вие се регистрирате, след това си попълвате профил и по този начин самата кутия ви изпраща продукти, които са персонализирани за вас. Тук искам да вмъкна, че от моят опит повечето такива бьюти профили са малко така, бих казала, формалност по целия процес, когато си попълвате данните, защото аз лично почти никога не съм забелязала огромни разлики при другите кутии, които съм получавала. Тук говорим за бьюти кутии конкретно. Съдържанието, което имах аз, го имаше и в кутиите на много други момичета. Разликата в продуктите винаги е била много минимална и не смятам, че винаги предимно се е дължала на бьюти профилът ми. Но сега ще видим с тази дали пък няма да се промени мнението ми относно тази стъпка, защото стъпката в Pick & Dazzle беше много детайлна. Можех да опиша с наистина много така подробности, например косата ми, това, че е къдрева, че например се заплита, цвета и за кожата също имаше въпроси. И другото, което много ми хареса е, че понеже кутията предлага марки, които са от цял свят, накрая имах и нещо като анкета, в която можех да отбележа марки, които например бих желала да пробвам или вече харесвам, тъй като са ми познати. Надявам се този бюти профил наистина да е помогнал за съдържанието на моята първа кутия. Абонаментът, на който се спрях аз, е премиум кутията, която е най-скъпата от всичките три варианта и във всичките кутии получавате по 6 продукта, които, пак отбелязвам, могат да бъдат персонализирани за вас, т.е. Pick & Dazzle да ви изненадат и кутията да е напълно индивидуална за вас. Няма да има друг човек с подобна кутия, защото също така, когато поръчате кутията, тя пристига за вас в рамките на 3 дни. Тук няма срокове, в които да изчаквате, да се абонирате. Толкова бързо да ви разкажа всичко, че пропускам да кажа, че другия вариант, ако не искате да бъдете изненадани, е да изберете продуктите във вашата кутия. Отваря ви се персонализиран магазин, където те ви предлагат различни продукти, които отговарят на вашия профил, който сте попълнили, за който говоря нон-стоп в началото на това видео. На тези продукти вие може да си ги изберете, съответно по този начин кутията няма да е изненада за вас, но отново ще е персонализирана, което е най-готиното. Аз винаги обичам такива продукти, които са индивидуални, различни. Сега съм много развълнувана за моята първа кутия Pick & Dazzle. Между другото, видях, че сега са пуснали няколко варианта, докато отварям да си говоря още, но са пуснали няколко варианта и на летни кутии. Така че с летните кутии, например, може да тествате услугата и да си поръчате Pick & Dazzle, само че вече ще е малко по-тематично съдържанието, докато сега аз наистина не знам дали ще има повече грим продукти, дали ще има повече грижа. И виждам сега, че вътре има два пакета, което мен ме изненадва изключително много. И кутията, между другото, така малко симпатии повече имам и към външния вид на кутията, защото е в червено. Всички, които ме следят отдавна, знаят, че любимият ми цвят като цяло е червеното, плюс белия. Така че кутията е в любимите ми тоналности. Сега, преди да преминем на нея, искам да видя този пакет, защото това не го очаквах като цяло, тъй като, вау, това е много красиво и отново. Вижте, сега направо се съчетава с кутията и мен как съм облечена днес. Това е супер неочаквано, но брандът се казва My Infinity и това е органайзер за идеи, цели и мечти. Това е супер готино и вътре имам бележка. Уау! И вътре имам карта за намаление, която е отново за този бранд Infinity Home.
да го погледна задължително. Планерът ми харесва, първо защото е достатъчно голям. Аз си падам по планери, имам няколко. И то имам няколко, не защото просто ме кефи идеята да си ги попълвам. Едното си ми е нещо като bullet journal, просто е разграфено, вече не се налага аз да го разграфявам. А пък другият ми е като цяло програмата за университета. Така че това тук може пък да бъде планерът за нови идеи за видеа. Изглежда много готино. И тук в бележката са ми написали общо взето. Окей, това е от създателката на Infinity Home. Ще си прочита малко по-късно, но това е много-много готин подарък към моята Pick & Dazzle кутия. Добре, сега е моментът на истината. Аз съм много развълнувана, не знам какви ще са тези 6 продукта. Уха! Окей. Ето така. Ух! Изглежда отвътре кутията, имате Pick & Dazzle. По това, което съм гледала от други видеа, които разопаковат кутията и общо взето споделят мнение, преди Pick & Dazzle имаха като цяло друга опаковка, но ми харесва новата, която е по-практична. И сега, без да говоря повече за такива чудеса, аз първо искам да кажа, че за един продукт съм много щастлива, че ще го тествам, тъй като съм го виждала отново при Тони. И това е тази маска за коса. Марката се казва The Cosmetic Republic. Нямам търпение да я тествам, не само защото е показана от човек, който много следя и харесвам, но и защото от известно време постоянно ви говоря. Август месец ще направя серия, свързана с косата, и събирам продукти от най-различни марки, най-различни класове, за да може да направя така няколко видеа и да си говорим предимно за косата, така че това ще бъде тествано съвсем скоро. Продължавам с следващите две сашета, които отново предполагам са маски. Едната е на Beauty Pro и се казва Black Peel Charcoal Mask. Това е от тези маски, които изсъхват на вашето лице и след това се отлепят на един слой. С такива маски много внимавам, защото понякога ми отлепят и целия мъх по лицето. Така че се надявам тази да не е толкова скубеща. И другата маска е за ръце, Hand Therapy, отново Beauty Pro. Не знам, от тази марка ще тествам две маски, което е готино. Маска за лице... Маска за ръце не съм тествала, но съм тествала такава за крака. И при мен, да ви кажа, нямаше много ефект, така че да видим с ръцете дали ще има нещо, което ще ме впечатли. Продължавам с всички неща, които са на дъното. Между другото, получавате 6 продукта и тестерите като цяло са бонус. Т.е. те не се броят като продукт част от вашата кутия, те са просто малък бонус. Тук виждам няколко. Единият е на марката Now Bay, която я знам от Испания и преди съм получавала техни продукти в отново абонаментна кутия. Другата е Skin Skin. Много готино лого, така в семпо. Това е крем против стареене, този ще отиде, например, за мама. И тук имаме на BME Acne Probiotic Treatment. Това е крем и съдържа пробиотици. Тази марка BME е българска. Съвсем наскоро разбрах за нея и така се изненадах, защото като цяло се интересувам напоследък и от български продукти. Отново е заради видео, което искам да направя за вас, както за косата искам да направя и поне едно видео, в което си говорим за любими български продукти. Стига съм се отклонявала, да поминам на следващия продукт. Self Activating Cleansing Gel. Някаква марка, която се казва Skimisol. Искам да видя откъде е. Това е корейски продукт и аз отново ще го кажа, не съм тествала толкова много корейска козметика. Може би мога да се възползвам от това да си персонализирам кутия от Pick & Dazzle и да направя само с корейски продукти. Не знам, това би ли би било интересно като съдържание, защото аз не знам по каква причина не съм тествала толкова много корейска козметика. Знаете, че харесвам BB крема на Миша. Той ми е успешният корейски продукт тестван и единствен, може би, ако не борим и пудрата към него. Както и да е, нямам търпение да тествам този гел. Пише, че като цяло ще промени вашата кожа, успява да премахне и мързлите клетки, също всичко, което е на вашето лице, като например грим. Нека да видим все пак формулата, защото ми е любопитно. Надявам се да излезе от продукта. Как ще излезе, като той има лепенка тук? И между другото има още... Така, за всички сръчни хора, аз не съм, но...
Тук има и лепенка, която пише Open Date. Може да си я преместя малко по-нагоре, за да е ясно и да си следя. Но искам да видя текстурата на този кино. О, той е прозрачен. Не съм очаквала да се случи, да е прозрачен. И уха е доста свежо. Въобще не е натрапчало такова, но свежо се едно има краставица в състава. Пише между другото, че е и като цял продукт, който балансира помазната кожа, каквато е и моята по принцип, особено в летните дни. Тук виждам един продукт, който също съм виждала много често, особено в Instagram, постоянно ми се рекламира. Това е на марката Coco Solis. Ще го покажа набързо така, преди да го разкъсам. SPF 50, т.е. слънцезащитен фактор 50. Пише, че 100% натурален и чист с кокосово масло, чудесно. Кокосовото масло само по себе си, между другото, съдържа малък слънцезащитен фактор. Но продукта, който получавам аз, е натурален слънцезащитен лосион. Става и за лицето, и за тялото, което е страхотно, защото ще мога да го тествам и как се държи на лицето, когато го използвам през деня. Аз не пропускам да нанасям слънцезащита на лицето ми във всеки един сезон. Лятото естествено с предимство. Лятото нанасям и по частите на тялото ми, дори когато просто се разхождам навън, просто защото съм изключително светла, но ми се случва наистина, като прекарам дълго време навън, да изгоря. Аз не съм от хората, които хващат тен. И ще го пробвам този продукт. Има изключително интересна опаковка, такава леко графова. Искаше ми се сега за вас да тествам на ръката ми. И излизате и безно време да ти хвала. Упс. Добре, сега виждате като стандартен слънцезащитен продукт. Много приятно мирише на кокос. И въобще по никакъв начин не ухая на тези стандартните слънцезащитни продукти. О, това ще ми е много интересно да го пробвам. Интересно ми е дали ще става бял филм, особено на лицето. За сега така добре купих моята кожа, но да не се подлагам от факта, че съм изключително светла. И тук има още два продукта. Единият е на марката Teas, от която бях тествала преди известно време това, което бъдаметлил кутия сенки, които, за съжаление, когато пътувах, просто се смляха. Не знам как са се отворили и какво точно се случва. Защото те даже не се бяха отворили, аз просто след като пътувах ги отворих един светъл ден да ги използвам и просто бяха на прах. Не знам как се случва това нещо. И съжалявам много, че не успях да ги използвам до край, защото ми харесаха много. Аз харесвам цветове като синьо, зелено, през лятото за акцент. Така че да видим какъв ще е този молив. Защото ми изглежда да е синичък по това, което виждаме тук. Между другото, бях огромен фен също на... О, това е много красива упаковка. Вау! Много се впечатлена. Има си и любимата ми гъбичка, която е на края. Сега първо отворих острилката. Автоматичен молив е, това означава, защото що има такава острилка, ще е такъв. О, вау! Синичък е. Сега да видим. Тук гелът още си чи. Общо взето всичко, което съм използвала днес. Хайде ще нанеса на тази ръка. Такъв си молив не съм имала. Леко има частици блестящи. Ще го използвам със сигурност. Аз обичам такива светове за акцент, както ви казах. Особено синя очна линия. Много дълго време използвах. През летните дни ми беше любим акцент. И тук имаме Undercover Matte Liquid. О, това, което червил, ще е страхотно, защото и такова видео подготвям с нови червила. Тъй като напоследък си купих много червила. О, вау! О, този цвят много ми харесва, наистина. Цветът е наистина нещо, което аз ще одобря, защото първо е розов, по-ярък е. Аз обичам цветове, които се виждат и забелязват. Днес не съм го показала това, поради факта, че използвах максимално неутрално червило, за да се балансира с гримът ми. Ето го цвета, вие ще го видите и на близките планове, но
Знаете ли какво, сега ще тествам това червило, защото просто ми е интересно да видя как стои. Нали, ще се абстрахираме от силният ми очен грим. Преди да си изтрия червилото, исках да погледна какво точно съм отбелязала като продукти, които ми харесват. И точно така съм отбелязала, че ми допадат сините очни линии. И със сигурност виждам, че е съобразен моят бюти профил, защото получих дори продукт за устни, пък това са ми едни от най-любимите грим продукти. Сега нанасям го. Мирише така на карамелени бомбонки, то като цяло няма огромно значение какъв е ароматът на червилото, но е готино като преживяване, докато си го нанасяте, да ухае готино. Доста балсаместо се усеща, плътно е и когато притисна двете устни не се размества цвета, което е страхотно. Мекичко и приятно е. До сега ще изчакам да изсъхне напълно мат. Ох, цвета е страхотен. Особено с тази рокля, която ми е една от любимите за лятото. Нещо съм на вълна червила, просто наистина ви казвам, нещо се случва с мен. Така че, ако имате червило, което ви харесва и искате да го тествам, сега е момента да го предложите в коментарите. Ами това е съдържанието на кутията. Ще видите на екрана и пълната и стойност, за да можете да сравним естествено дали обещанието от тях се изпълнява, т.е. вие да получите повече продукти в една кутия на по-изгодна стойност. И ако преборя всички продукти, получавам повече от 6, защото може би марката Beauty Pro се счита като 2 продукта, а пък ако включим маските по-отделно, стават 7. И тъй като самите Pick & Dazzle се свързаха с мен, за да направя ревю на тази кутия, ги помолих да предоставят кодове за отстъпка за вас, така че те ще бъдат долу в информацията, ако искате да се възползвате от абонамента и съответно да го вземете на малко по-ниска цена, може да погледнете. Има 2 кода за отстъпка, които естествено ще намалят стоеността на кутията и вие ще получите напълно персонализирана кутия като мен. Няма да бъдат същите продукти, естествено, ако искате същите продукти, може да си направите кутия сами с съдържанието, което получих аз. И ви благодаря, че останахте до края с мен на това видео. Също така, ако сте нов зрител, ще се радвам да се абонирате за каналът. Може да ме подкрепите и като харесате видеото и ми оставите коментар. А с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!